Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1, не само с Формула 1, но и с останалите дисциплини в моторния спорт, но все пак въпросите, свързани с Гран При, се увеличават лавинообразно с наближаване на шампионата. Естествено е, че основната тема, която вълнува голямата част от вас, е представянето на екипите в предсезонните тестове. Лидия Кръстева е обобщила въпроса си най-добре, представянето на отборите като съотношение на силите след поне първата част от предсезонните тестове, според онова, което видях на пистата Каталуния край Барселона. Значи, няколко са много важните детайла, които биха могли да бъдат анализирани. На първо място това е изключително стабилното представяне на Мерцедес, като продължителност от обиколки феноменално. Още в първото излизане, в първия ден на автомобила на пистата, бяха направени наистина толкова много километри, колкото никога до сега в цялата история на Формула 1 не е правил един автомобил. Пат Саймънс казва вечерта, аз такова нещо не съм виждал. Просто над 3000 км, 10 състезателни дистанции, направени в рамките на 4 дни от Нико Росберг и от Льюис Хамилтън. Огромната част от тези обиколки бяха направени с една и съща задвижваща система. Тя не бе товарена, естествено, в някакви тежки работни режими. Гумите, които бяха използвани, бяха по-скоро от типа медиум, средни по твърдост. Не се достигна до темпо с висока скорост в една бърза обиколка, в къси серии с софт, с ултра софт. Новите гуми ултра софт са с 80 от секундата по-бързи в една обиколка от гумите софт. И представянето на Мерцедес наистина направи много силно впечатление, но добро впечатление направи и Ферари с скоростта си, с промените, които са направени в автомобил, които работеха добре. Тук там има още гличове в тестовете, които продължават да текат и в момента, в който записваме в тази сесия, но като цяло колата изглежда много бърза. Факт е обаче наистина, че топ резултатите бяха постигнати с меките гуми и разликата, която има при самото представяне на гумите, обославя едно предварително очакване за това, че Мерцедес тогава, когато завършат автомобила си, той също в първия тест, поне в Барселона, на който аз бях, не бе в завършен вид. Факта, че Мерцедес не прикриваха примерно задната част на колата, говореше на всички, че ще има още нови компоненти, които ще бъдат интегрирани в автомобила. И те започнаха един след друг. Нови дифузиори, нови дефлектори, нов под, нов нос, един след друг. Просто всеки един компонент се проверяваше ден за ден. Така че Мерцедес отново изглеждат абсолютно непобедими, но Ферари са много близо. Останалите, като представяне, също имат много интересни нюанси в поведението си. Примерно Force India с един видимо добър автомобил. Торо Росо също имат отличен автомобил. Но Red Bull, според много голяма част от експертите, пък разполагат отново вероятно с най-доброто шаси. Като в него пък е интегрирана една също подобрена като работа за движеща система на Рено. Никой не очакваше и едно толкова силно представяне от Рено. Така че като цяло нивото на техниката на представянето на всички отбори е по-високо. Единствено Макларен, което е една отделна тема, изглеждат в страни от потока, макар че и при тях има страшно много подобрения. Мисля, че с така тази първа част от въпросите, които са свързани с тестовете, можем да приключим за сега.